Здравейте! Ето и вече чисто новата детска градина. Радиатори сме наредили навсякъде. Вентилация, смукателно, нагнетателно, пресен въздух с ръкооператори от до. Съвсем скоро се очаква и влезете децата. Ето ни на покрива. Това са камерите, които обработват въздуха, съответно климатиците, които сме монтирали. Разбира се, Samsung, да заложим на сигурното. Допълнителна камера за обработка на въздух с обшивка, както си трябва. Имаме тук недовършителни работи, имаме тази изолация, която е на тръбата, вентилатори за смукващи. Тук колегите са сложили фотоволтаиците. Тук имаме дребни довършителни работи. Готови сме. Ето ги другите вентилаторчета от до гуми, така че да не развалиме изолацията, хидроизолацията, обшивката обмазана, направена. Освен всичката климатизация, която сме монтирали на този покрив, искам да ви покажа и камерата, която обработва въздуха за басейн. Ето и една голяма камера с въздуховоди за нея. Съответно отново сме сложили канална машина на Samsung, която обработва въздуха, така че да може да не се запарява вътре самото помещение. Това е един от новото Samsung мултисплитове, 10 кВт на охлаждане, около 12 кВт на отопление. Ето как е направен, трасета, връзкари, има тук темен да се пообработи малко. Съответно сме сложили подцинковани стойки, по-дълго време да издържат на атмосферни условия. Остава броени дни до пускане.